дошли в залата на Съдебен спор. Как сме днес? А вчера как бяхме? Значи и утре ще сме. Здравейте, уважаеми зрители и на вас. Аз съм Нана Гладовиш, а това е Пристав Ивайлов, Касимиров. Хайде, да ни е на късмет предаването. Хайде, на добър час. Добър час. Едно хубаво предаване да направим и днес. Когато предстои да разгледаме спор за родителски права. Ищец по делото е 25 годишна варненка, която твърди, че системно е била пребивана от бившия си съпруг, дори в присъствието на детето си. Ответникът отрича и заявява, че ищцата системно му е изневерявала. Но преди да разберем подробностите, нека заедно си припомним избрани моменти от миналото издание на Съдебен спор. Ищците Стиляна и Живко Гочеви бяха завели иск срещу съседи. А нека да си седи колкото хора иска. Това по какъв начин вас ви касае? Ами, нас не касае, защото това абсолютно не е... Не, аз каква съм по народност? Макар че не съм циганка, ама съм била циганка и какво го интересува дали съм циганка или българка? Ответниците Диана Костадинова и Димитър Димитров се представляваха от служебен защитник, който успори иска. Нещо случи ли се след като Жоро Игнатов дойде при вас, за да заснеме репортажа? След като дойде на другия ден сутринта, значи гаражите не бяха оляти с яйца, поръсени с чимшири. Ищците спечелиха моралния вод, а делото бе прекратено. Съда определи, не дава ход на делото, отменя хода по същество, прекратява производството и оставя исковата молба без разглеждане. Това е съдебният акт. Така съвсем синтезирано изглеждаше миналото издание на Съдебен спор. А сега е време да насочи вниманието си към днешното дело и да посрещнем ищцата Русица Стоянова. Ищец Русица Стоянова от Варна завела иск за родителски права. Ответната страна в спора се представлява от служебен защитник. Представям ви адвокат Георги Аргиров. Ответник Алекси Люцканов не се явява, представлява се от служебен защитник, който оспорва иск. Добре дошли и на вас, адвокат Аргиров. Как сте? Благодаря за вниманието. В добра кондиция и добро настроение. Радвам се. Обещавам да не ви го разваляме до края на предаването. Разбира се. Как сте? От Варна? И аз съм от Варна. Как е във Варна? Ми по-добре от София. Верно ли? Да. Аз се учивам да виждам. Друг път идвала ли си в София? Ами минавала съм само с автобус, но не съм слизала да се разхождам. Или сериозно? Да. Всеки така реагира, не знам защо. Ти си на 25 години? Да. И не си идвала в София? Ами минавала съм 2-3 пъти с автобус и с кола, но не съм слизала да обикалям в София. И като слезе, не ти хареса? Не ми хареса, да. След един час ще те върнем. Спокойно. И да не искаш, ще те приберем. Уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписало на български език с главни букви, по което се отличава от останалите фалшиви страници. Там може да гласувате за една от страните по делото, варненката Русица Стоянова, която е ищца, или за бившият ти съпруг Алекси Люцканов, който е ответник. Може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 088-6363-444. Сега ще прекъснем за малко, след което ще видим и ответната страна в спора. Ако във вас ще представя шоу, изобщо много зле за вас. Алекси, детето ми как заеква, детето ми как казва, че баба му, баба му, защо, защо си го... Ти си блъснал колата. Здравейте отново! Продължаваме излъчването на 333-ти епизод на Съдебен спор. Ищцата Русица Стоянова е завела иск за родителски права. Ответникът Алекси Люцканов се представлява от служебно назначения адвокат Георги Аргиров, който оспорва иска. Русица твърди, че бащата е блъснал детето и то е паднало на земята. Нея пък системно я пребивал, а след развода изрязал гумите на колата. Ответникът, разбира се, отрича и заявява, че още по време на брака с Русица, на брака им, Русица се изнесла да живее при любовника си. Верно ли? Не. Добре. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Здравейте.
Жори Игнатов се казвам от съдебен спор на Нова телевизия. С нас се свърза бившата ви съпруга Русица Стоянова. Тя твърди, че докато сте живели заедно, системно сте я пребивали, включително и пред детето. Не е вярно. Малко се замислихте като че ли? Ами то е... Малко. Каквото имаше да се доказва, се доказва в съда. По силата на съдебното решение, родителските права са присъдени на вас. Да. Русица обаче се опасява, че тази агресия сте склонен да проявявате и към детето. Има ли такава опасност? Никога не се проявява така агресия, няма никой жив свидетел, нормален човек, комшия. Бил ли вие пред детето? Да, абсолютно почти всяка седмица, включително и е посягал на детето. Наистина ли? Е, не, няма нищо общо с това, разбирате ли? Да, няма нищо общо. Бил ли сте си детето? Тя изгуби правата и сега се чуди по какъв начин да провокира съдебно... Обясни как изгуби родителските права, колко лъжи свидетела извика. Как подкупи брат ми, как брат ми в момента е на легло, реве и се признава, че ти си го заплашил да остане без работа. Какви неща се занимаваш? Добре. По нейните думи, брат ти работи във вашата фирма, вие сте му бил работодател. Подкупили сте го, включително сте му подарили кола и сте го заставили да свидетелства във ваша полза. Вярно ли? Не е вярно. Може да отидем да питаме брат и да питате мен. Да, иска прошка, казва, че съжалява. Вижте, нали записвате внимателно нейните думи в момента? Както и вашите. Да, всичко, което се случва пред камерата, се записва. Да. И така ще бъде излъчено. И е много добре да отидем да питаме конкретни хора, когато за думите, искам които... Искам да извикаш той лъжи свидетел, който извика в съдебна зала, как той каза абсолютно всичко, че съм предлагала секс услуги пред детето, как той е бил с мен и искам да се докаже. Смятате ли, че е морално пропаднала бившата ви съпруга и майка на детето ви? Ами, вижте, върнах се веднъж вкъщи след работа, апартаментът беше празен. Тя каза, че сме имали несходство в характерите, след което каза, че отива да живее при любовника си. Сега това ще го излъчим по телевизията, нали? След което каза, че няма нищо общо с този човек, докато живееш с него. След което се доказва в съда, че адресно регистрираните лица на този адрес са бившия и любовник и майка й. Майка му дойде в съда да каже, че няма такъв... Това нещо не го разбрах. Ако тя си има любовник, защо му е на този любовник да се регистрира на същия адрес? Тя отиде да живее в тях, бе, хора. Значи, като е била ваша съпруга. Да, и твърди, че не живее с него, че няма не, такъв човек. Аз имам, имам договор, че бях на квартира. Може да го покажа. Христо Пасков се казва човека. Защо се занимавам с... Познавам го, не се запознах. Тя същото твърди за вас, че мобилни ви телефони звъняли в 2 през нощта. Тя ви е помолила да намалите звука на телефона и вие сте скочили да я пребиете. Сигурно има разпечатки. Сигурно трябва да има, за всяка една дума трябва да има свидетели, трябва да има доказателства. Чупили ли сте и колата? Кой ми ляза гумите на колата? Кой ми чупи чистачките? И като извиках полицията, какво каза? А колата е купена по време на брака, колата е наполовина мой, ще си правя каквото си искам с нея. Има жалби, пуснати в полицията. Чудесно. Значи, вижте, за всички тези нейни думи... Да. Ти спазваш ли си режима? Аз имам да се виждам детето 3 дена в 7. Ти спазваш ли си режима? Росе, пуснах ли аз жалба в прокуратура, че ти го за цяла седмица, без да ми каже детето къде е детето ражда. А кой се грижи за детето? Родителските права са присъдени на вас. По нейните думи, детето обаче се гледа от вашата майка и от вашата сестра. Вижте, аз упражнявам родителските права. Детето родителските живе... права не са присъдени на бабата и на лелята, за които се твърди, че са се грижили основно. Така. Значи има твърдения, има и доказателства, има и свидетели. Аз имам майка и сестра, които са живи и здрави хора. И когато имам нужда да ми се помогне, те ми помагат. Което е прекрасно. Но основно грижите от кого са поети? Основно се живее с мен. А ти колко време на ден отделяш за това дете? Защото детето постоянно повтаря, че ти си на работа, ти си в София, че него го гледа майка му и леля му. Да кажа ли как го настройват против мене? Детето от вратата идва и ми вика, ти си вещица, ти си лоша, ти лъжиш, ти крадиш. Сметка, за да съда, да мислям сега логично, съда, районния окръжния съд на България, за да присъдят правата на бащата за едно 3-годишно дете, няма нужда аз да обяснявам сега майка му каква е и защо е. Има нали? Нужда. Каквото е имало да се докаже. Доказа се, да. Съди. Обяснете бащата какъв е. Бащата пребивал ли майката? Не е вярно. Добре, това медицинско откъде съм се го изкарала? Ти не беше в града, нали? Ти го спори, че си било... Колко често се е случило той да ви бие? Всяка седмица. Да извикам всичките ми приятели, как са ме виждали прибита и съм ходила на работа по синина. Реални свидетели. Ще ги извикам да кажа, че са тани като твоите лъжи свидетели. Вие негови любовници познавате ли? Не съм ги виждала лично. Той се прибираше от работа 2 часа вечерта.
Два часа вечерта се прибираш от работа. По думите на Русица, вашата майка ви е настроила още от самото начало. Дори на сватбата е казал, това не е жена за теб, ще ти намерим друга. Наистина ли ни е харесвала? Вижте, 5 години от живота си живях с нея. И щях да продължавам да живея. Аз съм се клел пред 100 човека свидетели сватбата, пред граждански и църковен брак. Значи, никога в нашата семейство... Молбата за развод е подала тя, не вие. Да. След което... аз не знаех, че ще се развеждам. Ма ти как нали ви казвам? Аз се връщам в къщи. Връщам се в къщи, апартаментът е празен и я питам къде ми е детето. И не знам къде ми е детето. Тя ми е взела детето, без предупреждение се развеждаме. Взела го детето, завела го при любовника си. После се измести при втори, при трети. Нека да отидем. Поред вас тя се е развела, защото имала любовник. Правилно ви разбирам. Това е причината. Не знам каква е причината. Причините... Няли разбрахте? Съм си имала любовник и съм казала, че отивам да живея при него. Кажи каква е причината, кажи. Да живееш при него. Значи... Човек, много добре знаеш къде живях. Бях на квартира. Ти не спря да идваш да блъскаш, да кришиш, да притесняваш съседите. Не се изясни дали вашата майка през цялото време е упражнявала вмешателство във вашето отношение. Може да питате майка ми, сестра ми. Да, и той може да каже. Значи, ни с нея живяхме самостоятелно в нашето си жилище, далеч от майка ми и от сестра ми. Мерси. Нямаше... Да, батливо. Значи нямаше как аз да виждам майка ми или сестра ми, по нея на молба. Значи, тя каза, че не са... Защо не ставах майка ти да вижда детето? Значи, след като не изписаха от болницата, тя пред 5 човека, тя се изправи и каза, това дете не е от тебе. При което той е хвана за вратата и я изпрати. Аз не бях съгласна... За ръката. Да, той е хвана за ръката и изпрати. Аз не бях съгласна тая жена да вижда детето. Наистина, реално, признавам си, не давах да го вижда. По-голям сирото и няма. Да. Смятате ли, че тя го бие? Сега. Детето ми казва, че тя го бие, че тя го наказва, защото правил били и не слушал. Има ли кученци? Русица ли си измислила или детето? На колко да, хора да, според нея? Да. Значи, експертизи, да, адвокати, съдии, психоекспертизи. Значи всички тези неща... Я се признай, защото вещото лице се изправи в съда и да, каза, че ти се е манипулирал, че хора от града във високо ниво се и са обаждали да я заплашват и да внимава какъв ще е резултата. Тя се изправи и го казва в съда. Склонени сте по този унизителен начин да си разрешавате проблемите? С заплахи, насилие, подкупи? Никога не се е случило, не съм го правил. Друго ми кажете, ако смятате, че е морално пропаднала каквато сте изкарали, защо тогава вие не подадохте молба за развод? Защо ни, като съм морално пропаднала... Никъде е в съда, не е казано, че тя е морално пропаднала. Така ли? Как извика твой приятел и каза, че съм му предлагала се? Извал в къщи и съм се съблишала и съм му предлагала секс услуги пред детето. Росен Влаев, твой приятел, човек, който аз никога не съм виждал, ти го извика в съда и каза, че той ме бил срещнал в магазина, бил ме срещнал в дискотеката, съм го поканил в къщи, че съм му била сготвил, че съм се съвишила при детето. Не знам, какво сте правили. Ама така ли? Нали той свидетелства в съда? Значи... Нали, като съм се изнасял в квартирата на шофьорите и на момчето, които носили багажа, нали съм им плащала със секс услуги? Кажи ми. Хубав ден. Ела тук, бе. Ела и се признай. Ела не да ви взял в България, защото стока си. И приятели си, и родините си, и си, и си, и си. Не трябва да шло за стока си. Айди, признай си. Признай си, комшиите, които ги вика, какви неща са наговорили за мене. Че не съм си гледала детето, че съм го държала вкъщи заключено. Съм била лоша майка. Това с тези сцени, всички нейни изблици се повтаряше наистина по време на нашия брак. Наистина, действително, с последната... Какво се дължах? Следната година, ами тя е така, нали са... Каква психично болна, нали? Не. Заплаши ли ма, че ако не си дам доброволно детето? Да, избухлива съм, защото няма да търпи. Давали ли сте и повод да бъде избухлива? Не, хора, значи, когато цял ден си на работа и се върнеш в къщи, и очакваш да срещнеш уют, нали? Очакваш да посрещне съпругата ти най-малкото усмихната. Да си видиш детето. Как да съм усмихната, като ти цяла седмица не се прибираш и телефонът ти беше изключен. Оставаше ме с 2 лева и съм ходила да взем назаем от комшиите. Детето беше болно и ти звъня, телефонът ти е изключен. За 1000 лева кредитна карта. Купех и бяла кола с червена панделка за първата ни годишнина. Блъска я. Не е харесало как се движи волана. Купех и втора кола с ARB-ци. В момента кара...
с ЕРБ-ци от всяка, защото да не са блъскани вози детето. Да, и да. Тя искаше да я напиша на нейно име и го прави януари там с Христо Пасков, обвързани от 20 януари. О, не го пусти, няма изобщо нищо такова вярно. Абсолютно, това са пълни лъжи. Ако във вас ще представи шоу, много зле за вас. Алекси, детето ми как заеква, детето ми как казва, че баба ми го, баба му, защо, защо си го... Ти си блъснал колата. Мой, айде отидем в трето районно да видим аз дали имам някакви катастрофи. Ама твоята кола биш в сервиза, да, задницата на тази кола биш натрошена, детето каза, че се е возил отзади, ти са блъснал назад, детето ми заекваше. Това, това е едно към едно. Да, детето ми заекваше. И нейната кола. И съм го возил, водил на психолози. Сега, това всичко, което го казва... Това, къде си говорила на логопета? Аз го записах в детската градина на логопета. Сега глупости, Роси. Затова те викаха и те издирваха доброволно да се явиш при психоложката да говори с тебе. Всички тези думи, които тя казва, значи, колата беше блъснат. Кога е бил блъснат? Ай да учим до полицията. Дай да питаме Никито ли, с който живееш сега. Кой Никит? Кой живее? На сервиза горе, стига го пусти. Ай да учим до третора, да видим дали има тая кола някакъв. Последно ми кажете, смятате, че сте по-добър родител и е редно детето да остане при вас. Вие да се грижите за детето. Ама ако кажеш, че ще го гледаш това дете и се държиш както трябва с него, аз... Не, че се примеря с този режим да виждам детето си два пъти в месеца. Ама да знам, че го гледаш добре. Не да го оставаш на баба му или на леля му или на комшиите и т.н. да го гледат. В София, в София съм хорил. Значи, просто последно... И с трапи в ти студеното и да му тече сопо, защото от един месец не мога да го излекувам. От един месец детето не е спряло да кашли. Постоянно е сополив. Погледни как го обличаш, не може в този време да ходи детето с грейка. Много неща има. Не знам откъде да започна. Кой беше мъжът, който те придружаваше? Ами, това е бившият съпруг на неговата сестра, които нямат брак, но имат дете. Малко след като излезе решението, първото, от първата инстанция за родителските права, на следващия ден човекът бил поканен в нашето семейно жилище да види, нали, неговото дете. И след като той, нали, решил да се направи снимка с детето и майката е била против, тя е започнала да го дери и да го драска. И мой бившият съпруг, за да се намеси, е започнал да го души и да го блъска по стената пред тяхното дете. След което... Ти беше мъжа? Да, този мъж на видеото. Да, и той дойде в случая да потвърди, че... Той, доколкото знам, е доста по-едър от... Ами той не искал да реагира с насилие пред детето, защото, значи, когато той го е нападал и го е душал, той се е държал детето в ръце, при което той е отишъл в полицията, пуснал е жалба, има изкарано медицинско в, нали, нашето... Да разбирам ли, че всъщност, как се казва бившия съпруг? Алекси. Верно, Алекси. Алекси е бил не само теб, но и други хора. Проявявало е насилие, да, и към други. Да. Значи той ми каза, че когато живяхме заедно, причината му за агресия към мен е за това, че е спрял да тренира карати. Понеже от 8 годишен тренира карати и след като, нали, се задумихме, не му оставаше време от работа, нали, семейство. Е, нали се е прибирал 2 часа посред нощ? Може тогава да е ходил на карате. 2 часа вечерта. Да, няма как да го посрещна с мен. Моника, имаш микрофон! Какво? Може и насилника очаква домашен уют в 2 часа през нощта. Сега, мъжа една усмивка очаква уют 24 часа в денонощието, ти кажа аз. Да се прибере на мене в 2 часа да ви... А когато се прибере, тогава, Моника, свиквай от сега. Ох, адвокат Аргиров, като ги гледах тези двама хора, докъде са стигнали и какви неща си говорят, просто ми дойде да се прибера през глава вкъщи да се прегърна детето. Пожелавам успехи на двете страни. Аз мисля, че нека да влезе и съдия Ирена Александрова, защото трябва да разберем, да започнем от някъде. Колко време сте живели заедно и всичко останало. Така че време е за същинския съдебен процес. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Ирена Александрова. Добър ден на всички. Заповядайте, седнете, моля. Съдът открива съдебното заседание. Извинявайте, но съм с много доказателствен материал по това дело. Поставя на разглеждане искова молба на Росица Стоянова, предявена против ответника Алекси Люцканов, с предмет присъждане на родителски права по отношение на малолетното им дете.
Ищцата се явява лично, ответника уведомен не се явява за протокола. Представлява се от адвокат Георги Аргиров, Софийска адвокатска колегия. Здравейте, колега. Здравейте. По хода на делото има ли пречки съда да гледа това дело? Слушам ищцата. Да се гледа ли делото? Да, няма пречки. Така, колега, правите ли някакви възражения от процесуално естество, от друго естество по хода? Значи, както разбирам... И запознахте ли се с тези доказателства? Така, от това, което имам като информация, виждате, като мое наблюдение... Така, виждате, това са писмените доказателства по делото. Да. Истина е, че едно дело, за да се разгледа, трябва значително по-дълъг период, но все пак имам давам поглед ход на върху делото. Давате така. Ход на делото, да. Към ищцата, няколко уточняващи въпроси. Има ли първо ангажирани свидетели в днешното заседание? Ами не. Нямате свидетели. Добре, тогава уточняващи въпроси, към които може да се включи и колегата. Детето е на колко навършени години? Ами на 4. На 4 години и сега то живее заедно с вас. Ами не живее с баща си, понеже му бяха предоставени родителските права на него. Аз имам режим на свиждания през седмица, първа и трета, четвъртък, петък, събота и неделя. Имате така наречения разширен режим ви е предоставен. Издръжка давате ли на детето си? Да, 100 лева. Както е присъдено? Да. Добре, обаче това производство, за което говорите, се оказва след прегледа на доказателствата, че не е влязло в... Няма окончателен стабилизиран съдебен акт. Да. На какъв етап се намира производството? Ами, значи, след двете институции, които минахме във Варна, те потвърдиха това решение. Двете инстанции, съдебни инстанции имате предвид? Да, да. Варненски районен съд, да, и окръжен. Да, потвърдиха това решение и сега имам право на обжалване в Върховния съд в София. С което се прекратява вашия брак. Да. И се присъждат родителските права върху господин ответника. Да. Интересно е в доказателствения материал, при самото завеждане на делото, защото проследих внимателно исковата ми ви молба, няма никакви индикации за насилие, за което се говори в видеоматериала. Защо си го спестихте тогава? А сега пред този съд вече това е основното и водещо. За вас това е интересно да го... Разберем с колегата. Защото тогавашната ми адвокатка ме посъветва, че да не гледаме, да не се гледа вината, да се гледат само родителските права и родителския капацитет, защото щяло да отнеме още една година. И... А това сериозно ли го твърдите? Абсолютно. Вашият адвокат ви е посъветвал да изключите от предмета на делото насилие? Да, да гледаме само родителските права, защото щяло да стане по-бързо. И като тя ми каза, нали, че винаги правата се дават на майката, няма от какво се притеснявам. И аз се доверих. А освен това, там се съдържа и искане да не се произнася изобщо съда по въпроса за вината. Пак направено от вас. Пак ли по съвет на вашия адвокат? Ами, значи аз за първи път се развиждам. Аз докато ни подадах молбата за развод, аз изобщо не знаех за какво става въпрос. Правих това и казвах това, което ме посъветваше адвокатката ми. Разкажете за случаите на домашно насилие сега, които са предмет на тази ви претенция. Ами, значи той от самото начало майка му започна да го настройва против мен. Тя не спираше да повтаря, че постоянно съм имал любовници, че ме е виждала с най-различни мъже. Той в началото не вярваше, но след това започна да се съмнява. Още докато бях бременна, малко след сватбата, значи аз бях бременна в петия месец. Той започнал да ви ревнува необосновано, според вас? Ами да, нямаше... Под давление на своята майка? Да. Още докато бях бременна, даже в края на бременността след седмия месец, той започна да ми посяга с шамари, с ритници. Два пъти лежах в болницата за задържане. Сега, много важно нещо. Да. Детето някой път било ли е свидетел на такива прояви? Абсолютно винаги. Значи той три абсолютно пъти... Винаги. Абсолютно винаги. Значи едно, че нали, за най-малкото ме удръши с шамари, ме буташе, ме блъскаше, но за тежки побои... В смисъл цялостни, по цялото тяло, детето е присъствало три пъти. Обяснете, в какво разбирате под тежък побой? Ами, значи... Имате ли медицинска документация? Имам, да, представила съм я. А значи, последния побой, който беше, нали, вече причината наистина да реша да се разведа, беше през февруари месец 2013, като аз имах страшно много работа в къщи
и съответно, нали, и аз ходих на работа, както и той. И беше станало време детето да се къпи и детето, нали, мърмореше, аз го помолих да изкъпи детето. И той ми каза, имам работа сега, нищо ровеше на телефон, в телефона си, детето мърмореше. И аз го помолих, нали, моля ти, изкъпи детето. И той дойде, само бутна вратата на спалнята, притисна ме в ъгъла, в, то, значи беше хол и кухня заедно. И започна да ме налага с юмруци по главата, доколкото се спомням около 15-20 юмрука. След това той посягаше да ме налага, аз загубих съзнание, не знам след колко време се събудих в хола. Станах, бях по пижама, станах, просто като станах около мен имаше локва кръв. Локва кръв? Локва кръв, да. Имате ли медицинско освидетелстване за този случай? Да. Добре, и всичкото това вие сте го спестили от брачния съд, който разглежда родителския капацитет, да, и личностния капацитет, да, на всеки един от, да, родителите. Аз не знам какво да кажа. И след това... Нали, задачата на съда е да търси и да разкрива обективната истина. Така е. Обикновено съдебната истина трябва да е обективната, да, освен ако не се спестяват важни обстоятелства. И... Сега, съда пак нещо иска да попита по отношение на детето, някакво... някакви прояви на насилие директно към него. Ами, значи, докато живяхме заедно, той винаги беше изнервен, всичко го дразнише, всичко му пречеше и веднъж... детето не тръгна към него, той беше малък, тък му беше проходил около 2 годинки и тък му проговаряше всъщност, нали, беше много малък. Детето тръгна към него и му каза, нали, тате, искам нещо, и той беше седнал и така го блъсна и каза, разкарай се от тук, бе, и така го събори на земята, при което в следващите 2-3 дни детето, който видеше, го повтаряше на всеки. Тате ма блъсна, тате ма удари. Добре, но в тази съдебно-психологична експертиза, на която сте се подложили двамата по разпореждане на брачния съд, не се съдържат индикации за такова поведение от негова страна? Ами, значи... За безпричинна агресия, за отключване на агресия? Значи, аз изисках да му се направи психоекспертиза, понеже в последствие, преди това никой не ми беше казал, но по време, нали, на брак, аз разбрах, че баща му е лежал в лудница и там, нали, се е обесил. И след тия, нали, негови пристъпи на агресия, аз имах някакви съмнения, че той може да е наследил нещо. И затова, нали, изисках да му се направи психоекспертиза, при която първата, тя беше направена чудесно и прекрасно, беше описан като характер и като човек, и като личност. Беше просто изрядно, но те и неговият адвокат оспориха тази експертиза, защото вещото лице била се развеждала преди време с неговия адвокат и била пристрастна, затова била в моя полза. Те оспориха тази експертиза и се направи втора. Аз нямам думи, колега, как такава фактология е била спестена, нали, от съда. Значи, по принцип, вещото лице, когато е било в фактическо съпружеско съжителство с въпросния адвокат, вещото лице е трябвало да си направи отвод още в самото начало. И как възниква това нещо в последствие? А когато... не да се достига до основание, да, за отвод на вещото лице. Точно така. Вече след като експертизата е била направена и защо този отвод не е бил даден по-рано или не е бил изискван. Защото като влизат в съдебната зала неговия адвокат и тя самата във Варна, той и тук хората се познават, толкова ли не може да се забележи, че те имат някакво общо, нещо общо и евентуално вещото лице да си даде отвод. Но аз също ще имам някои въпроси, които ще искам да се изяснат. Така, заповядайте, колега. Само един въпрос такъв, малко по-обобщаваш, защото... Значи, първият въпрос, който ще задам най-вече, аз от това, което наблюдавах и в излъчването, и от това, което чух преди малко, както от ваша страна, така и от негова страна, защото в правото има едно правило, че винаги трябва да се изслушат и двете страни. Имаше възможност да се изслуша и моя ответ, и моята подзащита. Питайте, колега, дайте вас въпроса. Но първи въпрос, какви бяха вашите първи мерки, които вие предприемахте в защита на себе си и на детето ви, като негова майка, когато се проявяваха тези изблици на агресия от страна на бившия ви съпруг? Да, какво вие направихте въпрос за защита? Защото това са мерки по закона за защита от домашно насилие, който е много кратък и човек само с един поглед да му хвърли в интернет и ще попие основните части. Бърза и ефикасна е защитата, да, по този закон. Да. Говорете, моля. Значи, аз тогава не подадах никакъв сигнал в закрилата там за домашно насилие. Просто нямам...
значи след като тръгнах от болницата, аз без да викам полиция, от болницата са извикали полиция, след като се прибрах, полицаите дойдоха вкъщи, търсиха го, но той тогава спеше. И аз, нали, питах за какво го търсите и те казаха, за да го предупредим, за да го извикаме в районното. Значи той ви нанася побой, вие питате за какво го търсите. И, да, и аз ли не разбирам въпрос... какво се случва с вас или вие не разбирате какво се случва с вас? Втория въпрос, и колегата е абсолютно прав, че вие поставяте детето си в ситуация на голяма опасност. На голям риск. И втория въпрос, който е, само искам да заявите, след този побой, който ви беше нанесен, каква ви беше диагнозата и какво точно е характеризирано? Лека телесна повреда и средна телесна повреда? Ами, мисля, че беше средна телесна повреда, защото имах множество контузии по лицето. Достатъчно. Така, по същество. Какво искате от този съд? Значи, искам си... Аз от самото начало се боря за родителските права. Искам, нали, той да си има нормален режим на свиждане. Нормално е детето да вижда баща си. Но след това, което съм виждала от него, искам, нали, колкото се може по-малко да го вижда. Колега, само един въпрос ще задам. Понеже стана въпрос за вашето фактическо съжителство с друг човек по време на брака ви. Такова фактическо съжителство имало ли е преди развода? И сега има ли? Не, да. Значи след като се изнесах от семейното жилище, аз се изнесох на квартира, той не спря да ме притеснява. Добре, ден не, отговори се по въпроса. Не, не съм живяла с никой до момента. Колега, по същество съвсем накратко. Пледирайте, моля. Значи аз от това, което имам като наблюдение от страна на отговора на моя подзащитен и от страна на нападките, които са спрямо него, от страна на ищеца достигам до извода, че не трябва да се акредитират достатъчно показанията от страна на ищеца, защото има някаква причина, следствената връзка се губи. Поради този факт и самата истина има нещо, което не дава възможност да бъде достоверна на 100%. Това е ясно. Нещо да кажете за наличието на висящ процес? Значи, в случай, че има наличие на висящ процес, настоящото производство би следвало да бъде прекратено, защото в латинската сентенция е казано, че за едно и също нещо не може да бъде съден човек два пъти. Разбрах ви, колега. Но съда се оттегля. Съда се оттегля и ще постанови решение след съда. Всички да станат. И латински май ще проговорим в това студио, а? Някой го говори, да заповяде. Това няма да съм аз, както става ясно. Русица, защо не напусна този мъж, който го описваш като чудовище по-рано? Защото нямах стабилност, нямах финансовата възможност. Работих тогава наистина за 300 лева. Нямаше как да се изнеса. Сега за повече ли работиш? Да, за доста повече. А ти обичаш ли го? Ами, в началото да. След като започна да ми посяга, просто всичко се пречупи. Колко години го обича? Ами, 5. А той теб? Еми, да ви кажа честно, мисля, че изобщо никога не ме е обичал. Никога не те е обичал? Да, никога. Само за тези всичките години, само веднъж ми е казвал, обичам те. Само веднъж. Е, за какво тогава ти е предложил брак? Ами след доста години аз разбрах, че и на предните си две приятелки предлагал брак и искал да има дете от тях. Даже едната е направила аборт. Mm-hmm. Просто от самото начало ме притискаш и беше така доста настоятелен. Трябва да имаме деца, трябва да се оженим. Аз вече наближавам 30, време ми е, притискат ми. Добре, само да опитам, ти имаш ли близки, роднини, майка, баща? Да, значи баща ми много ме подкрепя, майка ми също, която ни е в България, тя ми помага с финансови средства. Да. Имах брат, казвам имах, защото до момента, в който подадах на исковата молба, той не се води на работа при него, но работи при него, при което брат ми се обади и ми каза, нали, след като се изнесех, брат ми се обади и ми каза, върни се вкъщи, къде, нали, къде отиваш, ето живееш хубав живот, имаш всичко подсигурено. И аз му казах, че няма да търпя повече. Ама той искал ли ти да останеш да живееш с него? Брат ми, да. Не брат ти. Говоря за мъжа ти. Да, той... Алекси. Да. Тоест ти подаваш молба за развод, да. Но той не иска развод, той иска да продължава да си живее с теб. Той все още твърди, че не иска да се развежда. Е, вие сте разведени вече, нали? Да. Адвокат Аргиров може по всяко време да питате каквото искате, виждах, че имате много въпроси и в съдебната част, така че заповядайте, каквото ви интересува, да изясним случая. Значи той не иска да се развежда с тебе, той да не ти е взел детето, за да се изнудва.
Значи той се върнеш при него. В самото начало ми каза, или ми дай детето доброволно, или ще направя всичко възможно, света ще обърна, но няма да се спра, докато не ти взема детето. Той има ли добри финансови възможности? Ами да, собственик е на фирма, работи на. А това с колите, какво ти бил купил с роза, червена панделка? Глупости. А ти много се смя там в репортажа. Ами да, защото. Не, глупости, глупости, глупости. Той купувал ли ти е такива автомобили с панделки? Не, никога не е било. Автомобила съм си го купила сама на изплащане. Пак по време на брака. Той ще излезе голям психопат този човек, ако така наистина се окаже това, което говориш истина. Имате ли развод? Защото граждански е едно, обаче църковен... Ами не съм ходила в църквата ами, да се отписвам. Ами трябва да подадете в едно рията, където вие направите. Илиана, всички са по брак, после имаме и църковен развод. Да, аз съм убедена, задължително. Отивайте веднага, се развеждате и в църквата. Не веднага, но трябва да се направи. А как е намесвал баба ти той в целият този проблем и скандали? Ами, знаете, каза ми, че аз съм приличала на баба ми, защото тя ми била давала съвети, тя ми била напътствала как да се държа за напред в живота и как да имам отношение към мъжете. Изкарам, че баба ми била много опитна с мъжете, а тя е била със един мъж през целия си живот и да са живи и здрави още са заедно. Ще опитам, не мога да не те попитам, това не е първият мъж в живота ти, Алекси? Не. Но след него имало ли е друг? Значи в момента има... Тя каза. Илиана, какво каза, че аз не чух? Преди малко отговори на адвоката, че не е била с друг мъж. Значи не съм живяла с друг мъж. Ето признавам, аз му казах, че ако има човек до мен, той първи ще го разбере. Значи имам човек до мене от 6 месеца, който много ми помага. Искам да му благодаря. Благодарение на него и неговата подкрепа, аз имах тия сили. Той няколко пъти споменаваше там Христо, някакъв си Пасков или какъв. Да, той ми... Да не би да е този. Не, не е този. Аз с този човек съм нямала нищо общо. Просто неговата майка... Що се смеете, Аруха? Адвоката Гиров много ви става смешно. Нещо видяхте сигурно, а? Зак, да не изкочи от ръкава ми. Какво стане? Я кажете. Не, защото много нещо се слага на трупване на мъжете. Единият Христо Пасков, сега пък друг човек се появява на хоризонта. Беше вашия да. Ама то... Да. Добре, няма проблем. Алекси твърдеше тези неща. Вие не вярвате, аз така усещам нещата. Ами, нека се пак да се изясна, от кой период до кой период става това съжителство в интерес на истина? Защо на 25 години аз няма да позволя някой да ме бие, за да си броя мъжете на ръката? Значи, тук съм съгласен ли с това, което казва Терма. Тя го изкарва другия, едва ли не, моят подзащитен в случая, го изкарва човек изключително опасен именно поради тая причина, че е нервен и така нататък. Говорете на микрофона. Да. Той си е опасничен. Но от друга страна, съда, когато сме се събрали тук, за да отсъдиме в ползата на едната или в ползата на другия, трябва да вземем плюсовете и минусите, както на едната Нека страна, да ги вземем, добре. Така значи, и на другата. Според вас една среднотелесна... Що ви повреда? Зачуди се, викам повреда. Сигурна ли съм, че е повреда? Значи, но си е повреда, да. В съдебна медицина са повредата лека, е само моят телевизор, така. Да, именно това е тежко физическо. Значи, тежката е, побой. Когато съответния орган сега, вече представя, загубва своята основна функция. Средна момент, може ли аз да кажа нещо? Добре. Да, благодаря много. Мисълта ми е такава. Значи, той бая си е помлатил и си е бил, след като се събужда в локва кръв. А според вас, това може ли да се съпостави с една изневяра? И как точно? Как мерим плюсовете и минусите, а пък тя даже и не е изневерявала, той е подозирал. Защото между другото, аз като го гледах видеото, точно това си реших и аз, че може би той е болезнено ревнив. От свекървата, доколкото разбрах, допускате е бил ли такова нещо? Значи, от това, което ми прави впечатление, както разбирам, че се занимавал с тренировки, тренирал е карате, а обикновено хората, които се занимават с карате, са много в хармония с останалите, като цяло. Да, и аз така мисля, да, че те са моите ревруци. Не посяга никога на човек, който е по-слаб от него физически. Да. Това е едно от правилото, нали? Това са общите понятия. Сега вече всеки човек... Както знаем, всяко правило си изключение. Третия момент... Защо не? Да, слушам. И на третия момент... Сега, в афектирано състояние никой не е застрахован, че може да изпадне без да се усети. Затова има нанесена... Първо много често се ефектира, другото, което и аз се ефектирам, ама не прибивам някой и го оставям в локва кръв. Другото, което е, ние разбрахме, че той спрял да тренира карате, което означава, че може да му липсва боя се. Пак друго си е да се свикнал всеки ден там да... Ха-ха! Нали? Само секунда. Свекървата, какво толкова не ти хареса?
Ами, значи тя от самото начало каза, че съм била от разведено семейство, че съм била от бедно семейство, че съм... А така ли е? То, в смисъл, не че има някакво... Ами да, майка ми и баща ми са разделени, но са културно разделени, по взаимно съгласие, няма ли са същите проблеми, които ги имам аз. Тя каза, че съм била от бедно семейство, че съм работила за 300 лева, че съм била неграмотна, глупава. Че си била с него за пари, абсолютно, така ли? Аха, да. Ясно. А какво значи неграмотна? С какво образование си? Ами аз съм със средно, но той вече е с две виши. Е много голям проблем, да ти кажа. Много голям. Да. Много голям. Да. Труд, който е да. С две виши мога да биеш. С две виши може да ви бият. Извинявам се, патологична ревност и невръстения. Комбинирани... Да. Добре, и адвоката само едно изречение. Ще слуша само да допълна. Значи в самото начало се твърдеше от нейна от страната на ищцата, че е със семейство, нали всичко, че даже получава помощ от тях. Сега вече става ясно другата истина, че родителите са били разведени. Майка си няма нищо общо. Така. Ма това няма нищо общо, защо? В самото... В самото начало се твърди по един начин. Сега почва по друг начин. Значи, ако се разгледа... Ама, вие намеквате, че лъже ли сега тя? Значи, за да намекна, че лъже, аз трябва да обследвам стъпка по стъпка всяко едно нещо. Но казвам, че има разминаване в случая. Аз пък не виждам такова разминаване. Обяснете ни с усмивката, разбира вашата хубавата, къде е разминаването? Ами, значи, има следния момент. В първия момент ищцата заявява най-отговорно. Най-отговорно заявява. Вижте, да, след малко, моля ви, след малко давам ви възможност да дойдете сега тук и да го изядете. Така. Имате още една минута да гласувате на страница на Съдебен спор във Фейсбук. Може да подкрепите една от страните по делото, ищцата Росица Стоянова или бившият ти съпруг Алекси Люцканов, който тук поне в студиото изглежда един доста голям насилник. А ако искате да разгледаме и вашият казус, потърсете ни по някои от следните начини. Телефон 088-636-3444 на адрес град София 1592, булевард Христофор Кулов номер 61, нова телевизия за Съдебен спор, както и да има спор в tv.bg. Прекъсваме за малко, след което ще видим моралния вод и съдебното решение. Останете с нас. Ма тя го каза. Тя го каза. Ние не можем да спрем тук да говорим и да обсъждаме случая. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод 333 на Съдебен спор, който условно сме нарекли «Биеше ме пред детето». Това твърди ищцата Росица Стоянова. Ответникът Алексей Люцканов се представлява от служебно назначен адвокат Георги Аргиров. А нашият пристав Ивайло Спасимиров сега ще събере моралния двод и аз ще ви помоля в това време и Катя и някои други искаха да кажат нещо. А между другото, само да ви кажа нещо, което пропускаме. Той не спазва режима на свиждане, на лични контакти аз с детето. Аз питам нея, защо след втория шамар не е хванала да се изнесе. Няма, това не е оправдание. Значи развела съм се след втория шамар. Това е. Във същата светлина искам да попитам младата майка. Имате ли телефон? Да. След този нанесен побой, що не се обадихте на полицията? Дойде на полицията. Що не направиха протокол? Що не го предупредиха? Направиха, но повечето... Той не е предупреден, казва. Той ми каза, че има първи бродовчет, който работи в районното и му оправа бакиите. Чакайте, и бродовчет му е дошъл да го проверява? Да, той дойде на вратата. Да, моля ви. Момиче на 25 години. Нека да изясним и друго. На колко беше тогава ти? Вие всъщност, ти на колко си когато се запознавате? На 18. И всъщност на колко той започна да те бие? На 20. Е, на 20 години, като започнеш да младиш едно момиче, какво очакваш и как точно тя реагира адекватно на момента и правилно и съзира всички институции? Не знам, аз... Вие само да... 18 плюс 5 са 23. Ей! Ма не, той... И аз съм се разбера с 6 годишни на 20. Тя го е търпяла. Нали така? Да. Тя да кажем е търпяла най-малкото заради детето. Може ли да проверим пристъп Спасимиров? Вау, става интересно. С изключение на двама всички гласуват за теб. Сега, нека да видим как са гласували във Фейсбук. Интересно, а сега да разберем и друго. Така, Катя е гласувала против. Тоест, означава ли, че ти гласуваш за ответника? Значи, тя не е намерила сила да се спаси. Иван е втория, който е гласувал всъщност за ответника. Биеш ли някого, жена си, детето си? Гледай, не бие никой, стига да не ме нападнат и да е заслужил много. Ама случвало ли ви се? Ако е заслужил, много се е случвало. Става все по-интересно. Нека да чуем съдебното решение. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Ирена Александрова.
съдебно определение. Днес на 15 ноември 2015 година съдия Ирена Александрова, като съобрази фактите и обстоятелствата по исковата молба за предоставяне на родителски права, подадена от Росица Стоянова против Алекси Люцканов, съдът намира следното. След преценка на многобройните събрани по делото доказателства и съдебни протоколи, в това число и произнасяне на две съдебни инстанции, съдът намира, че е на лице процесуална пречка да се образува това дело, да се гледа и да се постанови решение по него, защото съгласно изискванията на Гражданско-процесуалният кодекс, това е повторно заведено дело между същите страни на същото основание при същите искания, което подлежи на служебно прекратяване. Съжалявам, че нямам възможност да разгледам вашето дело. Упреквам ви за това, че сте спестили голяма част от истината пред Варненският районен съд и затова ви пожелавам успех в касационното обжалване. Надявам се, че съдът ще отсъди правилно, след което след време бихте могли да искате и преразглеждане на режима на родителските права. Това е от мен за днес. Прекратявам производството и закривам заседанието. Свободни сте. Русица, само едно ще кажа. Нали може да се вземе адвокат сега тя? Разбира се. Моля те, отиди и се помоли на Жоро Игнатов. Той... Много добро впечатление ми направи. Той ще се справи с всеки случай. Така че, молим те, Жоренце, помоги на тази млада дама. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас и следващият уикенд. Благодаря ви, че избрахте Съдебен спор. И останете с новините. Време е на Нова телевизия. Успех.